Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. Днес за вас съм подготвила едно много подходящо за сезона ястие, а именно пролетен пай от коприва и сирена. Надявам се, че тази рецепта ще ви хареса, както и предходните ми. Бърза, лесна и също време изключително полезна, тъй като всички знаете колко ползи има копривата. Започваме с приготвянето на блата, който ще ни необходим за пая. Първо трябва да си разбия едно яйце. Необходими са ни около 300 грама брашно. Към него добавяме добре разбитото яйце. Добавяме и около 1/3 студена чайна чаша вода. Започваме леко да разбъркваме. И също така ни трябва около 150 грама масло, което сме взели от хладилника, директно, без да сме го оставили да омеква на стайна температура. Така постепенно ще замесим едно много хубаво маслено тесто. Добавяме и останалото масло. И започваме първо по този начин, след което ще го изсипя и ще продължа да замесвам с ръце. Ето, че продуктите са вече на масата и започвам постепенно да ги размесвам с помощта на ръцете си, като по този начин масълцето бавно ще се разтопи и ще се умеси с другите продукти. И ето, че нашето тесто е готово, замесено. Виждате как добре се получи. Сега ще го сложа в хладилника за около 30-40 минути и през това време ще подготвя останалите продукти, които са ни необходими за плънката на нашия пай. За да приготвим плънката, най-напред трябва да разбъркаме 5 яйца заедно с около 200 мл готварска сметана. Бъркваме. Добавяме сметаната. Оставяме за сега на страна. Другото, което ни е необходимо, е около 60 грама настърган наситно кашкавал, както и една моцарела. Отново виждате, че е настъргана наситно. Оставяме и тях за сега на страна и преминаваме към другата важна стъпка от нашата рецепта. А именно, трябва в едно тиганче, вече ми е загрята мазнината, да запържим около една глава лук. Отново виждате, нарязано на ситно. Добавям и няколко стръкчета имах зелен лук, също нарязан на ситно. Чакам лукчето ми да се запържи до златисто. Ще ви покажа как аз приготвям копривата, която също след малко ще добавим към лука, към двата вида лук. Първо, разбира се, предварително съм я измила и добре почистила. Виждате, останали са само листенцата. И съм я сложила в една тенджерка с вода, като съм я оставила да заври и да ври в продължение на около 2-3 минути, след което я изцеждам от водата, оставям на страна за известно време да изтине, след което нарязвам на ситно. Както виждате, ето тук съм подготвила. Тази в тенджерката е коприва, приготвена за друго ястие, което смятам да направя малко по-късно.
но него ще ви покажа някой друг път. Знаете, че водата, всъщност ако не знаете, сега ще научите, когато приготвяме коприва, дали ще я попарим или както правя аз за 1-2 минути да я сваря, става много тъмнозелена. Това е така, защото се отделя голямо количество желязо. И аз смятам тази водичка да си я запазя и ще я използвам утре при приготвянето на един ориз. Вместо да слагам просто обикновена вода, ще сложа тази вода, тъй като смятам, че е доста полезна и съдържа важни елементи. Така че ето ви едно предложение как да използвате максимално всички продукти, които са ни били необходими днес. Така, вече лукчето поумекна, взе на места да добива златист загар, така че ще добавя и копривата. Бъркваме хубаво. Копривата е около 300 грама. Не съм сигурна дали ви казах в началото. Може би това ми беше най-временната част от рецептата. Почистването всъщност може да беше бране, почистване и приготвяне на копривата. Крайният резултат си заслужава чакането, положените усилия и няколкото опарвания с копривата, докато беше още сурова. Знаете, че вече обработена копривата не пари. Вижте колко хубаво изглежда. Така ще сложа и шпичка сол. Аз мисля, че това вече е напълно готово. Така че спирам котлона и преминаваме към следващата стъпка. А именно разточване на нашето тесто, което вече е достатъчно охладено. Ето че идва ред на най-деликатната процедура, а именно разточването на тестото. Оставила съм го между два листа хартия за печене, като сега ще се опитам да го разточа и трябва да го разточа горе-долу малко по-голямо да бъде от диаметъра на моята сединка. Ето че тестото ми е разточено. Горе-долу съм го измерила да е една идея по-голямо от диаметъра на тавичката. Тя е с падащо дъно и вижте като поставя така тавичката, дъното и горе-долу приблизително равно е от всички страни. Така, отлепихме горния лист от хартията и сега поставям така дънцето на нашата съдинка. След което поставям и останалата част. Обръщам. И вторият лист от готварската хартия, от хартията за печене е отлепен. И сега с помощта на пръсти така можем да си помогнем да изпълним добре формичката. Сега с помощта на една виличка малко ще надупча тестото, блата ни, който се е получил. И сега ще сложим в фурната за около 10 минути. Изминаха 10 минути и извадих блата от фурната, като на места се беше смъкнал плъглите, така че с помощта на дръжката на една лъжица
го понамествам отново. Започвам да слагам планката. Най-напред на дънцето на нашия пай ще поставим част от сиренето и кашкавала, т.е. моцарелата и кашкавала. След което прибавяме и копривата и лука. Разнасяме добре. Вижте на този етап колко интересно изглежда. След като сме сложили и копривата, идва ред да добавим яйцата с сметаната, които разбихме по-рано. Заливаме, както виждате, равномерно. Така малко разбъркваме, така че сместа да е равномерно навсякъде. Хубавото на тази рецепта е, че буквално може да използваме каквито продукти имаме, може да правим различни комбинации. Общо взето, каквото ни е останало в хладилника, можем да си направим пай с него по този начин. И сега най-отгоре поръсваме с останалото ни сирене. Отново гледаме да е равномерно, да имаме навсякъде. Сега поставяме в фурна за около, във фурната за около 20 минути. Фурната ни е предварително загрята. Не съм я спирала след като извадих първоначално блата. Ето така ни изглежда преди да влезна във фурната. И очаквайте след малко крайният резултат. Ето, че паят е напълно готов. Вижте как изглежда. Всъщност го оставих във фурната за около 30 минути, тъй като прецених, че не е готов. Исках да хване такъв приятен загар, както виждате по аглите. Изглежда чудесно, уха е невероятно и съм сигурна, че тази рецепта много ще ви хареса, въпреки че някои етапи може би изглеждаха малко по-сложни. Паят се прави много лесно и определено си заслужава. Много ще се радвам, ако рецептата ви е допаднала и ако опитате да я приготвите и съответно след това споделите мнението си. Ще се радвам, ако ме подкрепите, като се абонирате за моят канал и не спирате да гледате и коментирате и харесвате моите видеа, разбира се тези от тях, които са ви допаднали. Ако нещо пък смятате, че правя грешно, има по-лесен и по-хубав начин, няма да се разсърдя, може да коментирате и да ми кажете как да го направя по-добре. Желая ви хубав, усмихнат и ползотворен ден, да ви е сладко и до нови срещи!